По пътя за пещерата минаваме през една много интересна такава местност. Виждате едно скалисто плато, изделано, изравнено тук в скалата, с лек наклон така на юг. Намира се точно срещу светилището на Офей и представлява една уникална древна тракийска звездна карта. Така го оприличиха астрономи, археоастрономи, дошли от столицата. Тук правиха замерване, установиха, че по тази скала има изсечени плитки ямки. И всяка една от тези ямки фактически е била като проекция на небесно тяло, тук над небосклона, тук над тази звездна карта, и се е проектирала, и там, където примерно е изсечена ямката, съответства, нали, на съответна звезда на небосклона, а по средата, както виждате на платото, минава един процеп. Ето така. И когато го бяха почистили, установиха, че този процеп символизира Млечния път, проекция на Млечния път. А даже някъде и цели съзвездия така разчертаха тези специалисти и така установиха, че това е древна звездна карта, която е доста така непопулярна, но ето тя съществува и до ден днешен, макар че доста са обрасли с мъх и с трева съответните ямки, но могат да бъдат почистени, могат да бъдат запълнени с вода и нощно време, тук когато дойде човек, една феерия тук ще установи едни проблясъци такива в самите ямки вече от небесните тела, които се намират над платото. Ето ни вече и до пещерата. Ето групата, вече сме пред самия вход на тази уникална триделна пещера, утроба, единствена в света, както разбрахме. Тя се състои от централен дял. Виждате как човешката ръка е оформила преди няколко хилядолетия тази тук естествена пукнатина в скалата и прилича идеално на вулва. И тук вече в ляво виждате левият дял на пещерата. По средата е централният дял, а в дясно е десният дял на пещерата, посветена на богинята на луната Хеката. Значи тук е бил изпълняван този култ към богинята на луната от древните траки. Траките са обожествили луната и ето тук е нейната, така да се каже, пещера, утроба, също с много силна енергийна такава част. И тук идват хора да получат изцеление. Може да се каже от целия свят, тук съм срещал такива посетители, идват тук в тази пещера с цел да се отървят от някакви техни болешки и казват, че тук много добре енергията действа срещу неврози, срещу депресии. Нали? И тук хора, така да се каже, оставят медикаментите и вече тук са изцелени в този аспект. Тук виждате като един купол имаме по средата, оттам е дъното алтара матка и по времето на тези зимното слънцестояние, слънчевия лъч, тук също така прониква. А по време на новолуние енергията тук е най-силна. И затова човек ако реши да на пълнолуние, значи може да дойде тук и така да се каже, да се помоли за изцеление, ако има някакъв проблем. Самата богиня има три тела и затова и нейната пещера е така уникална, триделна. Тук в скалата може да видите в ляво от входа на пещерата има изсечен един профил. Ясно личи носа, да, окото и като човешки такъв профил много наподобяваш. И има легенда, че това е пазителят, нали, на тази пещера. И взорът му е насочен наляво и сочи право към светилището на Офей, което е на отсрещния връх. Да.
А тук под профила е единият от трите дяла на пещерата. И в момента момчетата го изследват. Да не ни сходи. И виждат, нали, как и той е дооформен от човешката ръка. Тя май задънена. Ето това беше посещението ни в уникалната пещера, триделна, посветена на богинята на луната Хеката. Лика, който видяхме, сочи точно към гроба на Орфей. Сякаш природата така го е създала. Не вярвам да е човешка намеса това. За мен е енергийно посещенията на тези места са истинско душевно, духовно приключение. И ви благодаря, че ме доведахте тук. Не пропускайте да гледате и другите видеоклипове, които споделям, на всякакви интересни теми. Това беше всичко. Усмивки и до скоро! Чао!